Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Спорт ТВ. Включваме се на живо от стадион Корабостроител в морската столица, където след броени минути ще започне двубой от 8-я междинен кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години между отборите на Черноморе Варна, които са вече на терена в традиционния си зелено-бял екип, и гостите от Витоша Бистрица, които, доколкото забелязах, също са в оранжево, черно и оранжево. Съди на този двубой главен Красен Георгиев от Варна с асистенти Димо Вълчев и Калоян Илиев, също от морската столица, делегат и наблюдател на Българския футболен съюз Иван Димитров от Добрич. Домакините от Черноморе на вратата с номер 1 Стефан Петков, пред него с номер 22 Алекс Секов, 4 Росен Стефанов, 5 Наско Янков, 11 Берг Джевдет, номер 24 Димитър Ралчев, 10 капитана Калин Георгиев, 77 Светослав Николов, 9 Радослав Златев, номер 8 Тони Иванов и 20 Пауло Пасков. Главен треньор на варненци Мартин Христов, до него на резервната скамейка с вратар с номер 13 Галин Григоров, полеви играчи 14 Денислав Славов, 17 Теодор Тотев, 30 Стилиан Челъков, 18 Петър Иванов, 23 Симар Емин и номер 16 Иван Томов. Поглеждаме и към състава на Витоша Бистрица. На вратата с номер 1 Александър Евтимов, пред него 27 Георги Найденов, 8 Давид Генчев, 9 Калоян Чакъров, 21 Красимир Ангелов, 24 капитана Кристиян Димитров, 14 Марио Николов, 3 Петко Динев, 10 Станислав Петров, 4 Александър Йончев и номер 7 Чавдар Димитров. Главен треньор Никола Николов. Резервни състезатели 13 Даниел Евтимов, 16 Ивайло Петров, 19 Иван Дойчев, номер 17 Милен Велков, 5 Стилиан Стойков, 18 Филип Филипов и номер 11 Християн Димитров. Виждам, че отбора на Витоша вече се насочва към терена. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор, надявам се след малко да се присъедини към нашето коментаторско студио, и един от треньорите в школата на моряците, Тодор Каменов, който в момента му завърши тренировката, така че е обещал да помогне с професионалния коментар. Какво е класирането до момента след 7 изиграни кръга в елитната група до 19 години? Лидер е Левски с 19 точки, следван от Ботев и Лудогорец по 16, Славия и Черноморе има 15, 6-я Пирин с 13, а отборът на Витоша е на 7-ма позиция с 10 точки, така че предполагам се очертава един интересен двубой между два от отборите, които се представят добре до момента от началото на първенството. Останалите срещи в този 8-ми междинен кръг вече се изигра една от тях. Вчера ЦСКА разгроми Царско село с 4-1. Другите двубои: Нефтохими Бургас приема Берое Стара Загора, Пирин Благоевград посреща Ботев Пловдив, Национал София е домакин на Лудогорец Разград, Славия на Хебър Пазарджик, Сокол Марково приема Левски, а Септември София е домакин на Локомотив Пловдив. Виждате, вече и двата отбора са на терена, сирийската тройка също, така че очакваме първия сирийски сигнал на този двубой, който ще наблюдавате на живо единствено в ефира на B1B Sport TV. Добре, че различавате двата отбора. Черноморе в зелено и бяло, а Витоша в оранжево, черно и оранжево. Има около 50-тина от най-верните фенове и, доколкото разбрах, и агитка и от София, която подкрепя момчетата на Витоша. Докато все още се поздравяват капитаните на двата отбора и теглят жреби, резултатите до момента на двата тима. В първия кръг Черноморе победи гост Септември с София с 2-1, а Витоша също като гост е наложен от Хебър Пазарджик с 2-0. Във втория Черноморе надигра като домакин Локомотив Пловдив с 3-0. Витоша отстъпи на Лудогорец 1-3. В третия кръг Черноморе тежка загуба за моряците с 0-5 при гостуването на Левски. Витоша също тежко поражение 1-5 от Ботев Пловдив. В четвъртия кръг Витоша почиваше, а Черноморе надигра Царско село тук на стадион Корабостроител с 3-0. Петия кръг Витоша и Берой завършиха наравно 2-2. Черноморе победи трудно Хебър в Пазарджик с 1-0. В шестия Черноморе надигра Лудогорец 1-0, а Витоша победи като гост Монтана с 3-0. И в седмия кръг Витоша Нефтохимик 2-1 в Бистрица, а и Черноморе нова загуба от Ботев Пловдив с 0-1. Така че виждате различни резултати. Сега се надяваме да ни покажат най-доброто, на което са способни. Началният удар ще бъде за гостите от Витоша. Очаквам Красен Георгиев да
сложи началото на тази среща. Има леко уточнение по екипировката на един от играчите на гостите в момента на страничната линия. По-точно на капитана Кристиян Димитров. Сега главният съдия има така лека оперативка с наставника на домакините Мартин Христов. Познават се много добре. Надявам се да няма много диалози. Все още се уточнява началото на двобоя, вече трябваше да е започнал. Доколкото виждам, сега всички резервни състезатели на Витоша трябва да седнат на резервната скамейка. Там се запътва и делегата, един от най-известните делегати и наблюдатели на Българския футболен съюз, Иван Димитров от Добрич, който е и шеф и на зоналния съвет в града. Да, резервите на Черноморе също трябва да заемат своите места. Отлични условия за игра. Имах възможност да разговарям с двамата треньори. Казаха, че ще покажат най-доброто, на което са способни. Ето го и първият серийски сигнал на този двубой. Черноморе, Варна срещу Витоша Бистрица от 8-я междинен кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години. На живо в ефира на B1B Sport TV. Температурата е около 25-6 градуса, така че единствено, може би от делегата и треньорите на двата отбора ще бъде уточнено дали ще има прекъсване около 25-6 минута за освежаване с вода. Има и лек ветрец тук под Аспоруховия мост. Насигурно играе сега играча на гостите Давид Генчев. Тъч за Черноморе изпълнява Берг Джавдет, левия защитник, хвърляки един поглед и за тези от вас, които са наблюдавали и предишните ни преки включвания от елитната група до 19 години. Виждам, че сред резервите има едно ново име. Стилиан Челъков до сега не бе попадал скоро поне в групата. Както и смяна на вратаря Галин Григоров, който пропусна последното гостуване на моряците на Ботев Пловдив. Останалите са титулярите, с които разполага Мартин Христов. За отбора на Витоша поне за първи път предаваме двобой на живо с участието на бистричани, така че процеса на играта ще видим кои са слабите им силни страни. Очаквам още в първите минути отборът на Черноморе. Сега е опасно центриране, разбъркване пред вратата и намеса на вратаря Евтимов. В случая той е ловил топката извън очертанията на терена и първият глав удар за моряците в тази трета минута. Доста високи момчета, особено номер 8, както ви казах вече, Давид Ганчев. Видях и на резервната скамейка, така че ръстовото превъзходство сигурно ще бъде на страната на гостите. Берг Джавдет отиде сега да изпълни с това центриране към Росен Стефанов, който се е включил добре, останалия покрив, крайна сметка успяха по някакъв начин да изчистя само за момент, обаче продължава атаката на варненци. Янков добре разгръща надясно, но тук изчака топката капитана Георгиев, избърка възможност за контратака на Витоша сега. Върна се топката Калин Георгиев. Отново трябва да похвалим домакините за отличната организация.
и за благодаря и за съдействието за съставите на Христина Димитрова и на Юлий Рясков. Нарушение сега в централната част на терена, тактическо. Близко до ситуацията бе главният съдия Красен Георгиев и отсъжда фал в полза на домакините. Росен Стефанов ще изпълни. Целият отбор на Витоша се е върнал в собствената си половина. Наляво към Джевдет. Той към единствения свой съотборник в наказателното поле, Павло Пасков, който скочи, но топката бе висока за него. Мартин Христов така се изказа ласково за съперника, че добро влизане в шампионата и сподели, че очаква здрав сблъсък и сериозен отпор от състава на Витоша. Докато техният наставник Никола Николов, белакуничен, каза, че ще се опитат да покажат най-доброто от своята игра. Да видим сега нов аглов удар в полза на Черно море. Отново дясно от вратата на Евтимов. И отново Джевдет се засилва към флагчето за аглов удар. Почти всички играчи на Черно море в наказателното поле, с изключение на двама, където е и така очертаващия се централен нападател на Витоша, Красимир Ангелов, с номер 21. До него са Ралчев. Центриране сега на Джевдет. Разминаха се там доста от играчите и Марио Николов и чиста топката в тъч. Така времено преотвратява опасността. 6-та минута на двобоя. Черно море Варна срещу Витоша Бистрица. За сега 0-0. На живо в ефира на B1B Sport TV. Джевдет, този път тъч, изпълни го. Тони Иванов се бори там срещу трима, в крайна сметка отново високия Ганчев изчиства топката извън очертанията на терена. Този път реши да смени посоката назад към Росен Стефанов. Впрочем, още една промяна виждам сега, като топката бе обърната към десния защитник. Златин Станков обикновено е титуляр, който отбеляза и победния гол срещу Лудогорец. Сега обаче не го виждам в групата. И тук пряк свободен удар в полза на домакините. Добра позиция за стрелба. Виждам, че Светослав Николов ще изпълни. Стена от трима, четирима вече. Стриктен е главният съдия Красен Георгиев. Изтегли стената на необходимото разстояние. В крайна сметка трима души. Прецени вратаря Александър Евтимов. Да видим сега как ще изпълни. Почти от същата позиция Златин Станков, който отсъства в момента. Отбеляза победния гол срещу Лудогорец. Да видим сега изпълнението на Светослав Николов. Сигнал на главния съдия. Отлично изпълнение. Топката преминава на сантиметри покрай градата. Тази 8-ма минута. Ето и първата сериозна опасност за моряците. Хубаво изпълнение на Светослав Николов. Съвсем малко не му достигна. Реагира вратаря Евтимов. Продължава атаката на Варненци сега в отлична позиция. Рикошет, възможност за Тони Иванов. Не очакваше този подарък и още една прекрасна възможност. Само за 30 на секунди. Отново Светослав Николов и Тони Иванов. Тук са длъжници. Черноморе може вече със сигурност да води в резултата. И то не е с един, ами с два гола, но старата слабост, както говорим с Мартин Христов. Създаването на много положения и на реализирането е една малка част от тях, която се работи.
от състава. Казах вече само един от братята Златев и Радослав Златев. Тук в момента се извиня, че предишния двубой, така и Ники и Радослав са братя, но не и близнаци. Да уточним още веднъж, като имат 2 години разлика. Ники Златев е и национал в своята възрастова група. Радослав Златев пък на няколко пъти получи шанс контролите от Илян Илиев, наставника на мъжете на варненския тим. Знаете, че Илиев е треньора, който дава най-много шанс на възпитаници от школата на тима. Така че се надявам и другите треньори в ФБТ лига да последват неговия пример. Отново атака на Черно море. Калин Георгиев сега пред наказателното поле. Отново рикошет и този път топката бе спасена, но в крайна сметка доста странно отиграване от капитана Кристиян Димитров, който не притеснява от никой и отново реши да чисти топката в корнер. Десета минута на тази среща, отново Оглов удар и отново Берг Джавдет. Този път обаче не мисля, че има късо изпълнение. Светослав Николов е близко до него. Но виждам, че доста гласовите и треньора на гостите Никола Николов. Ново центриране. Отново този път Ралчев се е включил при това. Не, всъщност не беше Ралчев. С номер 5-ти Наско Янков, но отново не успешно. Трудно изнасят топката. Има ефект пресата. Сега отново мощен далечен шут. И топката е докоснал и вратаря на последния играл. Успя се пак да оттони кълбото Александър Евтимов. Трета или четвърта възможност в рамките само на 2-3 минути за Черно море. Както се казва, гола виси на косъм. Витоша има проблеми с изнасянето на топката. Сега за първи път е Глуфудър от лявата страна на вратата на Бистричани. Отново Берг Джавдет най-вероятно. Центриране. Справиха се тук гостите. Отново топката е овладяна от варненци. Сега далеч назад Ралчев връща към вратаря Стефан Петков. Който силно напред, неточно. Ганчев отново. Силно докосване. Джевдет. Разиграва се Радослав Златев. Тук е затворен Тони Иванов между трима. Тъж за моряците. Джевдет изпълнява от централната линия. Павло Пасков пада сега на тревата. Изправи се обаче бързо. Успя да си върне владението на топката. Тръгва сам между 3-4. Би трябвало да комбинира. Трудно може да излъжи целият отбор на Витоша, но там пак сега Алекс Цеков, който е на място на Златин Станков в ролята на десен защитник. Добре се измъкна сега Цеков. Продължава да владее към Ралчев. Забави се Ралчев и топката му бе отнета. Възможност за Витоша. Сега има паднал играч в оранжево на тревата. Номер 21 е това. Не вярвам да е нещо сериозно. Красимир Ангелов изправя се сега. Петков към Ралчев. Секов силно към Тони Иванов. Янков последна преграда там пред вратаря Петков и чиства топката. Тъч за Витоша. Ще се опитат гостите със сигурност да изнесат играта в малко по-предни позиции. Тъй като около 4-5 минути се развиваше действието изцяло в наказателното поле на гостите. Сега отново вратаря Петков лови. Златев успя да стигне до тази доста неудобна топка от тъчлинията. Върната към вратаря Евтимов. Той е към централната част. Първа топка спечелено е вдигнат флага за сада за
на номер 10 Станислав Петров е фиксирана. Това показва втори асистент Калоян Илиев. Капитана на Варненци сега Калин Георгиев сменя посоката на атаката. Наляво видя свободния Златев. Джевдет го подсигурява, да видим дали ще получи. Точно така, очаква се центриране сега на Берг Джевдет. Много комбинира с Златев. Срещу него двама. Центриране на Джевдет, рикошет. Сега имаше високо вдигнат крак на снажния Ганчев. Пасков мисля, че бе човека, който се наведе да играе за тази. Точно така. Пауло Пасков и сега ще се наложи на местата и на дежурния лекар. Нямаше умисъл в действията на играча на Витоша, но на неподходящото място се оказа Пауло Пасков. Минутата е 15-та вече. Черноморе Витоша все още 0-0. Домакините пропиляха няколко много добри положения за откриване на резултата. За ръката виждам, че се държи или за рамото. В крайна сметка не е нищо сериозно и ще продължи. Сега обаче според правилника трябва да напусне очертанията на терена и отново да се върне при разрешен сигнал на главния съдия Красен Георгиев. Тъж за Черноморе. Джевдет отново към Тони Иванов. Не успя да задържи топката. И отново трудно, не могат да стигнат дори до централната линия играчите на Витоша. Все още няма и опит за удар към вратата на Петков. Ето сега е някаква възможност за първа по-сериозна атака за Витоша. Добре е затворен там. Между двама и излиза вратаря Петков. Възможността без да Чавдар Димитров му се забави. Отново бързо си върнаха владението на топката домакините. Калин Георгиев, въпреки че е държан за фанелката, успя да се измъкне Тони Иванов. Много преса от страна на моряците. Пауло Пасков доста твърдичко влезе тук в рамките на позволеното. Успя да отнеме топката. Ралчев. Неточен пас. И изчистена топка. Далеч напред. Нарушение сега в атака е отсъдено. На Георги Найденов с номер 27. Отново освободен. Наляво е Радослав Златев. Няма никой от съперите срещу него. Възможно сега да има няколко опции. Шутира от диагонал. Малък ъгъл. Внимаваше вратаря Евтимов и поредния го в удар за Черноморе. Отново Берг Джевдет се засилва да изпълни към флагчето за ъгловия удар. Виждам сега, че делегата Иван Димитров въдворява ред на другата тъчлиния. Центриране не е особено добро на Джевдет. Сега технична игра на защитник на Витоша. Нарушение срещу 21 номер Красимир Ангелов. Изнасят се малко по-предни позиции гости и сега възможност за номер 10 Станислав Петров. Много силно обаче се оказа тази топка за него и тя излиза фаут. Но добра възможност за Витоша да мине малко в половината на Черноморе. Петков към централната част на терена. Куп от играч там. Битка за първа топка. Изчистена напред. Възможност сега за Витоша
Калоян Чакъров с номер 9 имаше възможност. Забави се. Десет гола са обелязали в 6 мача до момента. 7 даже за Черно море. Докато Витоша за 6 двобоя, 11 попадения, но и са допуснали толкова, докато Черно море са 7 инкасирани гола. Определено не са от най-резултатните в групата, но пък с минимални успехи успяват да стигнат до добър точков актив. Повтарям, Черноморе разделя 4-5 място с Славия с 15 точки, а Витоша с мач по-малко е на 7-та позиция с 10. Здрав сблъсък тук между Радослав Златев и номер 14 Марио Николов от Витоша. Той изпълнява сега тъча. Тук може и авантаж. Сега. Сега най-вероятно ще има и може би първо центриране пред вратаря Петков. По-скоро опит, доста не точно нископосно изпълнение на Ангелов. Възможно сега номер 7, Чавдар Димитров, като че ли очакваше да има втора топка на игрището сърята. Да вдигне флага за засада. Нямаше обаче, не вдигна такава и тук позаспаха малко защитниците на Черно море. Вече изтича 20-та минута от началото на двобоя. Продължават Черно море и Витоша да играят при резултат 0-0. Много трудна топка от страна на Петков за Джевдет. Той успя да отиграе, но тя вече и напусна очертанията на терена. Точ за Витоша. Левия защитник Йончев сега. Опит да задържат малко повече топката. Гости не им се получи възможност за Черно море сега за контратака. Тони Иванов, добре надясно към Светослав Николов. Павло Пасков чака точката на дуспата. Да видим дали ще получи. Не, Ганчев се намеси добре. Сега пък възможност за гостите. Позабавиха се. Имаше възможност за контратака. Неточен пас и тук приключва някъде атаката на Витоша. Сега за първи път от началото на двобоя виждам, че и Мартин Христов така показва воля на емоциите. Той за Черно море, Джевдет. Ралчев, добро застяване там с тяло и надясно към Алек Цеков. Има пространство пред него, да видим дали ще тръгне. Така няма все още смелостта, с която да атакува към Тони Иванов. Много силно се поведе топката, няма да успее да я достигне. Аут. Не бърза сега вратаря на гостя Александър Евтимов да я вкара в игра. Предполагам, че и равенството влиза в плановете на гостите. Срещу един от лидерите в групата. Капитана на Витоша е фаулиран сега, Кристиян Димитров. Найденов забави се и доста така спорна топка пусна, която в крайна сметка успяха да спасят неговите съборници. Отново много бързо приключва тази атака за Витоша. Грешка обаче на Тони Иванов, който се пребори добре за топката. Успя да си я върне. Хубав пас напред. Върната към вратаря топка, да видим. Хубав пас сега на вратаря
към Чакъров по лявото крило. Срещу него е Росен Стефанов. Добре подсигурени от Цеков и отново засада. Засада сега е вдигната на Николов, макар че той умишлено пропусна топката, не игра с нея. Много влияе на ситуацията според първи асистент Димо Вълчев. Отново Мартин Христов с указания. Няма как да е доволен, тъй като със сигурност възпитаниците можеха да водят поне с 1-0, макар че имах и още 2-3 възможности между 8 и 10-та минута. Изтича вече 24-та. Черноморе Витоша продължава да играят при 0-во равенство. Няколко положения за домакините, нито едно за гостите, които се опитват сега. Найденов надясно. Радослав Златев изчиства топката към централната част. Отново е връща засада. Тук е оцелена 21-ви Красимир Ангелов. Първа топка отново от най-високия на терена спечелена Давид Ганчев. И сега възможност за Павло Пасков да покаже бързината, но малко пространство не му стигна и излезе на време вратаря Евтимов. Добре бе като замисъл. Малко по-силно отколкото би трябвало да бъде. Силно напред сега в половината на Черно море. Тук имаше игра рамо-рамо. Янков, а сега номер 7, ако не се лъжа, Чавдар Димитров. Мисля, че апострофира главния рефер. Явно при следващо обаждане ще бъде декориран в жълто. Джевдет и чаква. Златев атакуван от защитник. Лин Георгиев трябва да се върне сега на заре. Отново Берг Джевдет. Увлече се тук в самостоятелна акция и топката напуска очертанията на терена. Влизаме вече 27-та минута на срещата. След така бурното начало би казал възможности за Черно море, като че ли и домакините така се подведоха по приспимото темпо на Витоша и сега неприятен въздушен сблъсък между Ралчев и играч на гостите. Ще се изправи това. Тъж за Витоша изпълнява Марио Николов. Явно изпълнението ще бъде в английски стил. Ще се опита да прати топката в наказателното поле най-вероятно. Не точно. Успяха да се справят. Продължава обаче да владеят. Далечен шут. Сега доста добро изпълнение. Красимир Ангелов в тази 27-ма минута отбелязваме и първи удар на Витоша по посока на вратата на Черно море. Дело на капитана Кристиян Димитров. Добре, технично фалцово. Топката мина малко над сглобката на вратата на Петков, който внимаваше, но добро като изпълнение. Виждаме, че Ганчев е от хората, които не се церемони и изчиства. А Мартин Христов все повече така недоволен от действията на своите момчета. Златев не спря по най-добрия начин топката и топката му бе отнета. Тук Джавдет добре се пресегна. Отново Марио Николов, странично хвърляне за гостите.
пък връща далеч назад към Ганчев и той е принуден към вратаря си Евтимов, който не е особено добре. Топката е овладяна от Ралчев, но и той греши и много бързо приключват атаките на Витоша. Сега Петков отново не е особено убедителен, затрудни максимално Берг Джавдет и тъч за Витоша, вече далеч в по-предни позиции, почти до флагчето за Глуфодор. Но Николов, който изпълни вече поне 10 тъча от тази позиция, сега обаче топката напуска очертанията на терена. Определено се изнесоха по-напред играчите на Бистрица и целият отбор сега е в половината на Черно море. Златев изчиства напред. Привиква при себе си Красен Георгиев след този сблъсък. Марио Николов от гостите и Радослав Златев. Явно последно устно предупреждение. На минута на този матч Черноморе Витоша продължава да играят при 0-0. Няма да се очудя, ако видим някои рокади в началото на второто полувреме състава на домакините, а може и в тима на гостите също. Пред сега Русен Стефанов, няма кой да овладее, също и Петко Динев доста несръчно пое тази топка. Ралчев е фаулиран там, битка между играчите с номер 24, Ралчев и Димитров. Капитана на домакините Карин Георгиев сам между трима. Сгреши сега. И тук Росен Стефанов реши да не рискува и изчисти топката извън очертанията на терена далеч страни, така че глътка въздух. Виждам там, че един от играчите на Витоша, дори двама, отиват да загряват. Явно старши треньора Никола Николов не е много доволен също. И на полувремето ще видим най-вероятно смени в двата отбора. Сега Чакъров, там опит за технично отиграване, продължава да атакуват играчите в оранжево. Центриране и без проблеми за вратаря Стефан Петков. Който да видим сега не изчаква, веднага шутира далеч напред. Ето няма никой от неговите съотборници. И право в ръцете на колегата му Александър Евтимов, който не е от най-високите, но до момента поне се справи при двата отправени удара към неговата врата. Джевдет. Добре влезе тук в това единоборство. Тони Иванов сега губи от капитана на гости Кристиян Димитров. Добре се справиха тук. Добра техника показва Александър Йончев. Хитро пропусна топката Ралчев. Тони Иванов греши. Отново капитана Георгиев. Сам между трима. Успя да се справи, но паса му не бе точен. Преди подаването обаче опасна игра срещу капитана на домакините. Мартин Христов все по-недоволен. Очаквам доста тежък разбор за моряците в съблекалната след около 10-ти на минути. Възможност за Витоша да развият тази атака.
засада тук на номер 7, Чавдар Димитров. Не се огледа той. Джевдет надясно към Стефанов. Той към Цеков. Пропуска хитро. Пасков много добре решиха да го отиграят, само силно докосване, но защитник на Бистричани успя да изчисти. Целият обор на Витоша се е прибрал. Единствено номер 7, Чавдар Димитров. И половината на домакините, капитанът на Варненци сега. Препречване. Пряк свободен удар за домакините. Малко по-сериозна дистанция. Да видим дали ще има опит за пряк обстрел или центриране най-вероятно. Тъй като виждаме високите централни защитници на Черно море. И Янков, и особено Росен Стефанов. Каза, имат позиции в пеналтерията. Калин Георгиев и Джевдет за топката. Стена от трима души, но не мисля, че ще има директен удар. В крайна сметка Джевдет реши да стреля. Право в обсега на вратаря Александър Евтимов. Без проблеми буксира. Изтича вече 35-та минута на двобоя. Топката мисля, че е в тъча, не е в ъглов удар. Сега изгубихме от поглед. Джевдет традиционно изпълнява от тук страничните хвърляния. Калин Георгиев пета. Се събраха тук в тази зона. Трябва да точно така да сменят посоката. Ето Росен Стефанов надясно към Цеков. Има доста пространство там под дясното крило. Тони Иванов много хитро със едно докосване реши да изведе Радослав Златев, който е минал на десния фланг. Не бързат гостите. Печеля цени секунди. Макар че има поне 10 минути до края на това първо полувреме. Ето сега бе прикарян най-сетне да изпълни този тъч от главния съдия. Пък асистента Димо Вълчев сигнализира, че той не е правилно изпълнен и ще има обратен тъч за Черно море. Много непредизвикани грешки и двата отбора и накъсана игра. Едва ли сте доволни от това, което виждате. Надявам се, че през второто време продукцията ще бъде доста по-качествена, след като и двамата треньори внесат необходимите корекции. Силно напред Янков скочи най-високо тук. Ангелов задържа там топката. Надясно към свободния Марио Николов. Възможност да центрира. Подава. С гърди игра там защитник на Черно море. Отново връща топката. Мисля, че тук имаше двама в положение на засада, но топката не стигна до тях, тъй че не реагира втори асистент. Пауло Пасков сега задържа. Към Ралчев, неточно отиграване. Възможност отново за атака, доста по-смело вече взеха да поглеждат. Златев сега. Фаулиране тук. И това е първият жълт картон на капитана на Витоша Кристиян Димитров в тази 38-ма минута. Така,
Така че показа главния арбитър Красен Георгиев, че няма да се церемони, след като прави няколко устни предупреждения. Реши да посегне към картоните. Центриране ще има отново Берри Джавдет. Шестима от домакините в наказателното поле. Възможно сега отлична за Росен Стефанов, който се е включил, и Черноморе пропуска още една добра ситуация за откриване на резултата в тази 39-та минута. Така, след като в 8-та и в 9-та имаха няколко шанса, след 30 минути Черноморе отново близко до дебютен гол, но ударът с глава на включили се Росен Стефанов мина край градата. Нямаше какво да направи тук вратаря Евтимов. Късмет за него и за бранителите. Златев не се разбраха там. Доста перспективно подаване. Доста рисковано. Тук изчака до последно Ганчев и топката отново ще бъде владение на моряците. Тук е разконцентрирана игра на Ралчев. Забавиха се обаче гости, можеха да беше по-бързо да разиграят тук. Найдено сега. Той бърка, Светослав Николов задържа към Берг Джавдет. Само докосване, технично отиграване. Тук получи топката Джавдет, но е изпреварен обаче от Марио Николов. И от номер трети, Петко Динев, който реши да прехвърли и стадиона, и огражденията. С това изчистване. Странично хвърляне за варненци. Отново Джавдет. Блокира там Карин Георгиев. Така, със сигурност, явно главният съдия и двамата треньори и делегата са преценили, че няма да има прекъсване. Това първо полувреме наистина не е толкова горещо. Около 25-6 градуса в морската столица. От приятно време за игра. Второто ще бъде още по благоприятни условия, така че се надявам, след като си отдъхнат малко, 22-та на терена да покажат малко повече агресия и хъс, най-вече в офанзивен план, да видим ситуация и попадение в този двубой. 4 минути до края на редовно. Време на първото полувреме. Определено са длъжници. Сега отново приканват малко по-бързичко да действат. Играчите на Витоша наистина при всяко напускане на топката край терена се опитва да печелят време. Така че твърде рано. Сега номер 10-ти Станислав Петров успя да стигне топката, обаче центриране в наказателното поле. Ще има ли удар тук? Радослав Златев се е върнал да помага на своите съборници в отбрана. Чакъров там отляво. Не успя и може би гостите ще се останат с единствения удар на капитана им Кристиян Димитров. 27-та минута, когато много технично реже да отиграе с вътрешния фалц, но топката им премина на сантиметър от сглобката на вратата на Стефан Петков. Карин Георгиев сега поредна атака за варенци. Центриране към оставяне непокрит Светослав Николов. Той можеше да стреля от движение. Забави се. Пас към Ралчев. Шут на Ралчев в ръката на играч. Но съдята бе близо. Прецени, че няма умисъл в... Сега обаче е отсилено нарушение на Найденов. Чувате и част от привържениците на Витоша недоволни от това отсъждане. Берг Джавдет се наглася топката. Той има силен ляв крак, така че по-вероятно да центрира от тази позиция. Но
може пък и да ни изненада с десния. Стена от трима души построява Александър Евтимов за всеки случай. Навлизане вече в 44-та минута на този матч. Да, няма... Светослав Николов сега премина покрай топката. Да видим Джевдет. Центриране. Възможност с глава и отлично изпълнение на Росен Стефанов. Тази 44-та минута открива резултата за моряците с оглед на създадените положения. Заслужено домакините повеждат в резултата с 1-0, след като пропиляха няколко възможности, но тук и защитниците на Витоша така оставиха непокрит Росен Стефанов. И малко преди края на тази първа част домакините взимат крехък аванс. Това пък обаче едва ли ще умилостиви треньора Мартин Христов. Но очаквам, че и Витоша доста по-открито и отворено ще влязат във второто полувреме. Да видим сега дали ще има продължение на първото. Калин Георгиев. Не точно. В крайна сметка имаше далеч по-чисти положения, но Черно море успя да стигне до този гол. И води в резултата с 1-0. Ако успеят да стигнат до успеха, макар че още твърде рано, Черно море със сигурност така ще се изкачи поне временно на второто място във временното класиране след изиграването, преди изиграването на останалите двобои. Подхлъзнаха се там, имаше сблъсък между Чекаров и играч на домакините. Изтекоха вече редовните 45 минути на това първо полувреме. Единствено вече главният съдия Красен Георгиев, който обаче не дава никакво продължение и слага край на тази първа част. Така след 45 минути игра на стадион Корабостроител, Черноморе Варна води с 1-0 на Витоша Бистрица след попадението на Росен Стефанов 44-та минута в двобой от 8-я междинен кръг на елитната юношеска група до 19 години, което наблюдавате пряко в ефира на BeOneBeSport TV. След кратка пауза отново ще се върнем тук да проследим и втората част на този двобой.